Здравейте, казвам се Николай Петров, специалист съм по електроника и за последните 7 години съм реализирал над 20 проекта за големи международни клиенти с продукти, които вече са на пазара. Ще имам удоволствие да ви водя курса Electronics Basic към софтуерния университет. В курса ще разгледаме теми като основните електрични величини, ток, напрежение, мощност и съпротивление, както и връзките между тях в една електрична верига, пасивни компоненти, резистор, кондензатор и бобина, кога и как се използват диоди, транзистори и усилвателни схеми и ще завършим с захранвания и сензори. Курсът акцентира върху съчетаването на теория, симулация и практика, като на края на курса ще имате възможност да конструирате вашето първо хардуерно устройство. Ако темите представляват интерес за вас, очакваме ви!